Завърши още една учебна година. Плодотворна за нашето училище, за вас. Почти всички ученици завършват успешно годината. Минават в по-отворен клас с малки изключения. Но то вече зависи от труда. Днеска раздаваме дипломите на 8 клас. Бележим се на 4, 5, 6, 7 клас. И в тях, разбира се, ще видят резултата от положения труд през учебната година. Който се придел повече, ще получи повече. Който по-малко, ще получи повече. Освен това, тая година изпращаме випуска 1991-1992 година, 8 клас, които напускат вече нашето училище. Предварително трябва да им благодарим за доброто, което са правили в училище и с забележка, независимо, че са изпращани от това, за бъдеще да не допускат грешки, които са допускали тук в училище, в дисциплина, успех и така нататък, защото с това ще са учители, вече те са живеят в живота, по-трудни условия, други училища, на различни места, повече изисквания, по-голяма степен на образование и трябва повече труд и по-голяма дисциплина. Да им пожелаем успех, най-напред здрави и успех във всяко начинание. Всички да се реализират, да постъпват в следващо учебно заведение, кой където пожелая и разбира се там, според преди да го завърши успешно. На добър път, скъпи космокласници, приятно пътуване, казват вече на хората или морето на живота. Морето на живота. За положения труд през тази учебна година ще получат и своите свидетели. Тази година, за разлика от друга година, за първа година, получават нови образци свидетелства.